Господин министър, как оценявате съвместните действия на военнослужащите от държавите, които участват в това учение? И как гледате на идеята да има военен Шенген, свободно движение на войски в рамките на Алианса, което поиска генерал Ходжис? Министър, как do you assess the performance of all participating nations and what do you think of the idea proposed by General Hodges of the establishment of a military Schengen for free movement of forces? Първо впечатлен съм, аз като човек служил в ракетни войски. I'm very much impressed. По пътни учения не съм ходил много. I haven't attended many впечатлен съм от съвместимостта между страните участнички. Точно подобни учения дават възможност за съвместяване на усилията на съюзниците, трупане на взаимен опит, защото, както виждате, използваме и различна техника, но това не пречи на резултатите, които самите вие видяхте. Добра стиковка, отиграване на едно учение, което наподобава реална бойна ситуация. Лично аз съм доволен от усилията, които са положени и смятам, че трябва да продължиме интензивно, както и до сега, с подобни съвместни учения. I believe that we will have to further continue with such joint exercises. Искам да благодаря на всички участници. I would like to thank all participants. Преди всичко на нашите партньори от Съединените щати, с които, както знаете, дълго време на този полигон развиваме съвместните си способности. First of all, our partners from the United States, with whom we have long experience of exercises on this range. Относно така наречения военен Шенген, една интересна идея, която трябва да бъде about the so-called military Schengen. So, first of all, this is the best live fire exercise I've seen here at the range at Novoselo. На първо място искам да кажа, че това е най-добрата бойна стрелба, която съм виждал на полигон Новосело. I've been coming here 3 years now and this is the most realistic dynamic live fire we've done here. Аз от 3 години идвам на този полигон и за сега това е най-реалистичното и най-динамична бойна стрелба, проведена тук. This is an important example of host nation support that the Bulgarian ministry allows us to train in a very realistic way with aircraft coming low and to mix all the capabilities. This is very important. So host nation support for that is very important. Това е изключително добър пример за една отлична поддръжка от страна на държавата домакин и на Министерството, което ни позволява да провеждаме тук подготовки с използването на най-различни видове сили и средства, с летателни средства, с смесени способности и за нас това е от изключителна важност. I was impressed with everybody I saw, but I was especially impressed with the Greek helicopter pilots. What skill? It's not the machine, it's the person in the machine that really matters. And so what you saw today were men and women using all kinds of different equipment and those pilots in great aircraft, very impressive. Но изключително съм впечатлен. Разбира се, всички се представиха отлично, но аз съм изключително впечатлен от гръцкия пилот и от уменията, които бяха демонстрирани, защото машината е важна, но важно е и човека, който управлява тази машина. Изключително съм впечатлен. Господин генерал Боцев, вие как ще оцените значението на учението за българската армия? What is the importance of this exercise for the development of the Bulgarian armed forces capabilities? Това учение е много пълномащабно и в подкрепа на думите на генерал Ходжис. За разлика от него, аз от дълги години наблюдавам съвместни учения между американската армия и нашите партньори. Тази година учението е най-пълномащабно, с най-голямо количество личен състав и бойна техника участва. Отлично представяне на всички участващи, което ще доведе до сглобяване бойните действия и до съвместни действия, ако се наложи. Така че всяка година ние нарастваме в подготовката, придобиваме нови способности, което е показателно и не случайно сме и страна домакин в това учение, тази годишното най-голямо учение в Черноморския
регион, където участват над 6000 човека и над 1200 единици бойна техника. Надявам се в бъдеще да продължи участието и да повишиме още повече нашата подготовка и нашата съвместимост. Аз специално съм много доволен от това учение.